Добър вечер, уважаеми любители на баскетбола. Време е за предаването Студио Баскет. Тази вечер ще видите интервюта с Мирослав Ралчев и Юлиан Радионов непосредствено след двубоя между Ямбол и Лукойл Академик. Първа част на статистиката с Христо Добрев. След това ще видите избрани моменти от мача с Левски от турнира за Купата на България. Втора част на статистиката за предстоящото дерби с Берое Стара Загора. И за финал ще видите неизлъчвани кадри от мача с Рилски спортист в турнира за Купата на България. Останете с нас, започваме! Господин Радионов, загубихме матч, който обаче вдъхна респект към ямболските играчи. Направиха изключителна продукция. Ами да, смесени са емоциите, защото първо трябва да споменем, че момчетата играха добре, така раздадоха се нещо, което търсихме след загубата, която направихме само преди седмица срещу, даже по-малко от седмица срещу Лукойл. Така че от една страна не мога да бъда недоволен, от друга естествено горчевината от това да загубиш матча с продължение. Знаете, когато е малко ти е оставало, така по-тежки са тези загуби. И все пак не мога да бъда недоволен от старанието и от играта на момчетата. Кое мотивира отбора да играе на такова ниво? Според мен едно представянето в купата, представянето това, което матча, който се случи на полуфинала в купата, за купата и това, че така намерихме сили да бъдем заедно, да стоим като отбор. Точно отборната игра беше много силна. Друг път, като че ли повече индивидуални акции натежават. Тук бяха като отбор, като имрук. Имаше моменти, когато наистина стояхме като отбор. Имаше моменти, когато така имаше, изпадахме пак в така състоянието, в което обикновено изпадаме. Но видя се така, не мога да отрека, че видя се отборна игра. Имаше на големи периоди от мача, когато играхме отборно, но все пак пак казвам, имаше много добри неща, но не можем да се задоволяваме с загуби. Нали? Трябва в края на креща да успяваме да започнем да печелим тези мачове, които се решават в края. Очаквахте ли толкова сериозна съпротива от Ямбол? Да, очаквах. Значи ние изиграхме матч за купата, който беше на следващия ден, след като те имаха много тежък матч. Бяха изморени и ние отворихме много добре тогава матча с стрелби, които не бяха много резонни и се получи голяма разлика рано. Така че аз очаквах, че днес ще е много тежко тук. Кое не вървеше в играта на Лукойл? Ами ние имахме през седмицата, освен това, че след като загубиме финал на купата, настроението не е добро, имахме доста проблеми с болни състезатели, контузини, Тенчо даже не е тук. И това ни попречи да направим някаква добра тренировъчна програма. И то се отразява на играта. А Ямбол изненада ли ви с нещо? Ами ние сме играли вече достатъчно матчове. Не бих казал, че има изненада. Ямбол са много неудобен отбор, особено като играят у дома. Много са ентусиазирани и публиката ги подкрепя. Има настроение, има тук, се създава много хубаво. И момчетата играят добре. Много неудобен противник, защото играят с по-ниска петица и това създава проблеми на отборите, които имат повече високи състезатели като нас. Шампионата на НБЛ отива към заключителната си фаза. Преди плейофите няколко отбора вече заявяват претенции за челно място. Добре ли е това за българския баскетбол? Не, естествено, че е добре. Колкото по-равностоен шампионат е по-интересен, толкова повече хора ще гледат и ще има емоция, ще има всеки матч, няма да е предрешен предварително. Ще се играе до последно, до 40-та минута няма да се решава. Ето вижте с продължение завършително. Добър вечер, дами и господа. Време за статистиката, първа част. Тук до мен традиционно е основателят на един от най-баскетболните сайтове yambolbasketball.com. Господин Христо Добрев, добър вечер, Ицо. Добър вечер. Ицо, Ямбол продължава силното си представяне в
първенството, направихме много силни мачове за Купата на България, сега играхме срещу вице-шампионите от Лукойл Академик, бяхме наистина на крачка от победата срещу тази скъпа селекция. Няколко думи за този двубой и какво сочи статистиката. Първо мисля, че стана един наистина много зрелищен спектакъл, зрелищен матч и зрителите, които са го наблюдавали, мисля, че се насладиха на една прекрасна игра и от двата отбора. И не случайно, въпреки загубата, присъстващите в залата наши фенове изпратиха с аплодисменти нашите момчета, защото се бориха по най-добрия начин и мисля, че показахме, или да не кажа, даже надхвърляхме нашите възможности в отсъствието и на Тони Бърнас. Статистиката от този матч показва доста неща, доста рекордни постижения. Разбира се, трябва да имаме предвид, че това беше матч с продължение и 5 минути повече оказва влияние на статистиката, но няма значение в статистическите анализи и статистическите факти ще останат тези резултати. Най-важното, което според мен е, че за първи път противник на Лукойл Академик им вкара повече от 100 точки. Това е много важен показател. Това е в този шампионат ли? В този шампионат, да. В този шампионат имам предвид. И също така нито един отбор до сега няма срещу отборът на Лукойл Академик отборна ефективност по-голяма от 100. А нашите момчета го постигнаха в този матч. 102. 102, което показва, че и като отбор сме играли добре и не само няколко единици. Разбира се, над всички в нашия отбор в този матч наистина беше Тайлър Лейзър, който вкара рекордните 38 точки. Реално това е трето постижение за Ямбол за последните 15 години, откакто аз боря статистиката. 42 точки е рекорда на Димитър Димитров срещу Буба и при 3 сезона Мартин Дурчев вкара 39 точки в Бургас на Черноморец. Още един баскетболист на Ямбол е вкарал 38 точки, но това е бил в плейофен матч. Бранислав Веченцев срещу Лески в полуфинален плейоф. Да. Също така и ефективността на Тайлър е 34, която е за втори път, той е в рамките на една седмица я постига. Срещу Лески за купата също имаше ефективност от 34. И Тайлър отбеляза рекордните за момента за сезона 6 тройки за играч на Ямбол, а отбора ни отбеляза общо 15 тройки. Там това е рекорд някакъв? Изравнен рекорд. От отбелязани отборни тройки 15, пак за последните 15 сезона. 2008 година, не спомням точно датата, срещу Сливен, също от нашия отбор, тогава отбеляза 15 точки, но 15 тройки, да. Но отбелязане вече срещу такъв силен отбор като Лукойл Академик, наистина може да се каже, че това постижение даже е по-добро от... И то от 28 опита, над 50% стрелба от тройката 50, наистина си е... Близо 54% да. Успеваемост от 28 опита, т.е. не е да кажем от 4-5 опита да кажем да имаш успеваемост над 50%, при положение, че нашия отбор от този момент около 32-33% имаше стрелба, успеваемост за стрелбата за 3 точки. Виждате колко голяма разлика. Просто, как се казва, имахме ден в този матч. Станислав Говедаров отбеляза 4 от 4-те си опита за 3 точки и той за първи път през сезона отбелязва 4 тройки. Много добра игра на Динко Маршавелски, бих казал, спокойно. Въпреки, че влезе от скамейката, игра само 28 минути, 14 точки за Динко. 14 точки, 8 борби, но борбите му в защита 7 са рекордни, откакто той играе за Ямбо. И мога да ви кажа една съпоставка ни, когато освободихме Карун Джонсън, се питахме какво ще бъде неговото така отсъствие в отбора, но много често пък отсъствието на един така основен играч пък възражда друг или той показва много така възможности. Мога да кажа, че Динко Маршавелски в отсъствието на Карун Джонсън почти двойно се дига резултатността. Значи за този месец, февруари, от трите мача в редовния сезон, който се изиграл, той има ефективност близо 16, плюс 16, а до този момент той имаше около 8. Точките му са над 17, а до този момент караше 16,5. Виждате какво увеличение и даже в една така ранг листа, която боря в сайта, само за месец феврари Динко Маршавелски е център номер 1 в тези три матча в лигата. Между другото Тайлър Лейзър е номер 2 в лигата, в цялата лига. Само Ди Браун, много силният гард на Лукойл, може да обявим, че той е MVP фактически на Националната баскетболна лига за феврари, а
Тейлър Лейзър е MVP на Ямбол за февруари. И като казвахме, Ди Браун също изключителна игра на този баскетболист. 35 точки. В момента той, въпреки че има само 4-5 матча до този момент в редовния сезон, е с най-висока ефективност от всички играчи, но наистина да видим до края на редовния сезон как се развият нещата, но той дава една заявка наистина да стане MVP на... Но и неговата визитка наистина е, играва в NBA 3 сезона, ако не се лъжа. 3 сезона и не мога да цитирам статистически показатели, но самия факт, че е избиран в драфта, не е просто като свободен агент пристигнал в NBA, говори за неговите качества и мен ми прави така едно добро впечатление и в Фейсбук. Явно Лейзър е така поснал някакво съобщение и негови приятели от Америка, които казват, нали, коментират това, че е играл срещу един превъзходен гард и въпреки това му е отбелязал 38 точки и така един от неговите приятели американски споделя как ми се искаше да присъствам на този матч, да го гледам. И както постнах от началото, въпреки загубата ни, представлението беше прекрасно. Ицо, стреляме 50% от зоната за две точки. Тук има ли... Има леко намаление, по принцип около 55% ние стреляме, успеваем за две точки, но в този матч явно така добре ни вървеш, да го кажем, стрелбата за три точки, повлияе на това ние да имаме 28 опита за стрелба за три точки, а обикновено имаме около 18-19. Но когато ти върви, той е силен елемент от играта, стрелбата за три точки, трябва да го използваш. И между другото, отборът на Лукойл, ако може да се каже, че така спечели матча или не можахме ние да се откъсем по-рано, е добрата им стрелба, успеваемост за две точки, цели 68%, и това е най-добрата успеваемост на наш противник до този момент в редовния сезон. Но между другото, въпреки явното превъзходство и физическо, и като бройки, ако ще ти играчи в подкошието, не може да се каже, че там те надиграха, защото в близо в подкоша има почти равенство, 40 точки за нашия отбор, 42 за отборът на Лукойл Академик, но ми прави много добро впечатление, 33 точки на играчите, които влизаха от пейката. Разбира се, така може би и стратегически в този матч капитанът ни Станислав Говидаров започна от пейката, по-късно влезе един Комаршавелски, на това се дължат така повечето точки на нашата скамейка, но няма значение, както казах, всички играчи, които влязаха в нашият отбор, играха на едно добро ниво, за което говори отборната ни ефективност. И за равностойността на матча още един факт говоря, че 9 пъти се изравняваше резултата и 16 пъти се сменяше водачеството между двата отбора и цели 20 минути реално ние сме водили на отбора на Лукойл Академик. Аз мисля, че наистина това е най-добрият ни матч и в три участъци, между другото, ние ги печелиме. Да. Виждам, че в борбите също сме изравнени. 31 борби за Ямбол, 32 за Лукойл Академик. Равенство там. Асистенциите са 13 срещу 18. Губим малко там. Те не са толкова фатални, защото от бърза атака ние пък имаме, да кажем, повече кошове от игра, което е също един много важен показател. Допуснахме малко повече грешки, 19, най-много в пресезона до този момент. Между другото, само в първите три матча ние имахме всеки от първите матча от редовен сезон по 18 грешки, после обаче явно се напипа така и сработи в отбора и намалихме грешките. В момента ги правим около 14 средно на матч. Но виждате, съвсем малки такива показатели, някой грешка 2 реално може би е решил матча. Съвсем малко не достигна на Ямбол наистина да поднесе изненадата с печовек и срещу Лукойл Академик. Ицо, нещо друго около статистиката. Коментирахме хубавата стрелба от зоната за трите точки. Правим впечатление, между другото, че и Лукойл има 15 отбелязани тройки, но от 39 опита. Да, от 38. И процент е 38%, ние също имаме 15 тройки. Лукойл Академик до този момент успеваемостта им с работа за 3 точки е малко над 37%, така че те се дават това, което в този матч. Но вижте, Лукойл Академик играха на своето си ниво. Ако ние, както казах, не нахвърляхме нашите възможности, нали, знаеш какво може да се случи в този това, матч. Това, което стана за купата. Еми не, за купата е съвсем друг матч. Тогава ние говорихме по този въпрос. Да. Лукойл тръгнаха много силно с висока успеваемост и работа за три точки и реално се бе реши нашия старши треньор Юлия Радионов да
спести малко играчите, но в този матч дадахме голям отпор. И това го казвам просто да подчертая, че не че Лукойл са играли слабо в този матч. Наистина ние направихме една много добра продукция. Отбелязал съм се тук, че рекордните 23 игрови минути за Евгений Иванов в този матч. Беше му гласувано доверие да започне като стартов играч. И така тактически, може би зрителите забелязаха, че реално играча на позиция 1 в двата отбора, Лейзър и Браун, не се пазаха помежду си. Тоест нямаше такъв един персонален двубой. Ако беше така и персонален и се пазих, ще да бъде много интересно това надиграване, но и двамата треньори заложиха на еднакви стратегии за опазването на най-резултатните играчи на двата отбора и заложиха на по-високи играчи реално да ги пазят. А и друго, така, поне съм убеден, че за отборът на Лукойл Академик е така, да спестят силен на Ди Браун, примерно да го в защита, за да има той повече така енергия в нападение. Много често се използва така като тактически прием, когато най-резултатният играч в един отбор така се избира да пази, да кажем, не толкова атакуващ играч от другия отбор, точно по тая причина, пък е често атакуващи играчи, вкарвачите пък не са чак толкова добри защитници. На мен ми направи впечатление, че Лукойл използва съвсем малко време в матча 220 см-овият си гигант Бруно Шундов. Те и за купата не го използваха. Не знам сега какво е здравословното състояние на Бруно Шундов, но и преди матча с Лукойл в студиото си говорихме, че той е много силно оръжие, защото е 2,20, а с такава стрелба от разстояние. И когато срещу него има типичен по-тръмъв в център, той може да го извади от разстояние, отваря голямо пространство за другите играчи, които да пробиват, а и той самия вкарва от разстояние. А също време, когато го пази пък по-нисък играч, той влиза, но явно сме добре и противопоставили. Мен прави впечатление, че от 12-те то класни играчи в Лукойл Академик, те реално използваха само така 6 играчи, което означава, че нашия отбор се е справил много добре. Не е дал възможност на тренерът на противника отбор, в случая на Лукойл Академик, да използва по-широк състав и той се е доверил само на играчи, които в този матч, нали, истина бяха в добро състояние и форма. Еми, това е около статистиката. Изпуснахме преди време рилски спортист за купата, водихме им цял матч. Сега отново мал шанс. Може би имахме нужда така от една победа, но... В живота има баланс. Все някъде, където не очакваме, може би ще ни излезе късмета. Има още матчове до края на Евдоне за плейофи. Да се надяваме да направим пък прекрасен матч в Стара Загора, гостуваме там. Уважаеми зрители, това беше всичко за първата част. Очаквайте ни през втората, когато ще си говорим с господин Христо Добрев за предстоящия матч. Черноморец бе на крачка от сензацията, но загуби в последната минута от гостуващия Левски. Бургазлии спечелиха по категоричен начин с 27-18 първата четвърт. Това по никакъв начин не смути сините и с 27-16 през втората се осигурих аванс от 2 точки на почивка. Третата част отново бе за кулите, които влязоха с точка аванс в четвъртата част, но буквално в последните секунди победата отиде пред шампионите. Най-резултатен за тях бе капитанът им Павел Иванов, който приключи с 33 точки. Алекс Симеонов наниза 11, Джимми Хънт се отчете с 10. За Черноморец 24 точки записа Димитър Рошманов, 15 за Емил Бинев, 14 за Константин Коев, а Иван Караваев хвана 6 борби, направи също толкова асистенции и добави 13 точки за статистиката. Следващия кръг Левски приема Черноморе, а Черноморец почива. Баскетболистите на Балкан разбиха при гостуването си плевенският Спартак с 61-81 точки. На полувремето резултата бе 24-45 в полза на гостите. След почивката преднината на Ботевградчанин продължи да се увеличава, за да достигне цели 33 точки в началото на четвъртият период. Вокота Павич бе най-резултатен за Балкан с 19-те си точки, може би последния си матч с екипа на зелените. С 18 завърши Павел Маринов, а Педжа Стаменкович и Николай Варбанов приключиха съответно с 11 и 10 точки. За плевенчани единствено Васил Бачев премина 10-точковата бариера. Всички останали бяха длъжници на отбора си. В следващия кръг Балкан гостува на Лукойл Академик, а Спартак Плевен приема рилски спортист.
Макар и трудно, Черно море победи гостуващия Берое Стара Загора с 86 на 76 точки. Решаваща за крайният изход на двубоя се оказа втората четвърт, в която варненци спечелиха с 23 на 13. Другите три части бяха абсолютно равностойни. Чуждестранното трио Милош Коматина, Милян Пупович и Лени Даниел бяха основни точконосители за моряците. Даниел отбеляза 23 точки, Коматина 21, а Пупович 14. За отбора на Берое Тихомир Желев отбеляза 16 точки на бившия си отбор, американският гард Майк Блек наниза 13, а Венцислав Петков и Мичел Картер реализираха по 10 точки. В следващия кръг Черно море гостува на Левски, а Берое приема Ямбо. Време е за втора част на статистиката. Ицо, предстои матч срещу един противник, от който загубихме два пъти през този сезон. Веднъж в Ямбол и веднъж в Стара Загора. Ще има ли сили най-сетне Ямбол да се справи с старозагорци? Еми да се надяваме. И двата матча, които ги загубихме, в никакъв случай не мога да кажа, че сме били по-слабия отбор. Така се развиха нещата. Надявам се, че при третия опит ще победим отборът на Берое. Между другото, отборът на Берое, сега като се коментираме, в предвид и в годините и с историята, ако щете, на баскетбола и на двата клуба, остава с впечатление, че ние сме непрекъснато трябва да сме фаворити с Русях и да ги побеждаваме. Този сезон обаче не е точно така. Аз не знам с какви средства и бюджет разполагат. Горе-долу, като ми е, така ми е ясно как вървят финансово нещата, ми се струва, че са по-добре от нас. При всички положения. Не знам, те се знаят своите сметки, дано не са направили така, че да се надхвърлили малко възможности си. Но отборът на Берое изглежда много добре, с играчи на всеки пост, равностойни играчи. Те са единствени отбори в лигата, които разполагат с трима типични централни нападатели. Това е явно като стил на игра, който тяхният треньор Любомир Минчев иска да наложи или не знам точно какво, но наистина прави впечатление с типични играчи, той ги върти непрекъснато. Силните страни на отборът на Берое. Веднага ми прави впечатление, че те са отборът, който владя най-много борби в нападение от всички отбори в лигата. 11,5 борби, при положение, че средният статистически показател на отборите по владени борби в нападение е 9,2. Много силни играчи, точно в така наречения втори шанс, в който изпъква тяхния лидер и в момента аз бих казал, че е най-постоянният играч и MVP-то за сега на... Говорим за Дилан Джаксън. Да, Джаксън. Споменахме в първата част, че новият плеймейкър фактически на Лука в момента има най-висока ефективност персонална, но от 4 мача, докато Джаксън тогава го прави от началото на сезона още. И това е един от моменти, които наистина трябва много да внимаваме. Така и младият им център Гълъбов също така се откорява в този показател. Това, че те овладят толкова борби в нападение, им позволява да правят много атаки. И от втори шанс да вкарват кошове, което е много силен така психологически ход или момент в матча. Те, между другото, са отбора, който използва 66-67 стрелби средно на матч правят, което е най-много от всички отбори в лигата. Значи, може би, въпреки че аз погледнах, не правят чак толкова много бързи атаки, но може би самите им нападения са по-къси, а и това, което казах, че овладяват повече борби, им дава възможност отново да атакуват. И въпреки че процента им е от стрелба е сравнително нисък, едва 43% срещу 49%, това, че те правят около 5-6 стрелби, атаки на коша повече от нас, се оказва влияние. И това е също един момент, важен за победата, евентуална победа, която искаме да извоюваме. Да ограничиме борбата им под противниковия кош и да имаме поне колкото тях атаки на коша, защото нашия процент успеваемост и за 2 точки, и за 3 е по-висок от тях. Иначе в другите показатели има равен. Само да вмъкна, защото пред мен е статистиката от гостуването на Ямбол Берое. Дилан Джаксън е овладял 16 борби
завършил е с 25 точки, коефициент от 32. Да. Това ли ще бъде най-силното оръжие на Берое? Там ли трябва Янко? Да, аз ви казах, че той е традиционно най-силният играч, въпреки че имате други момчета. Разбира се, после ще ги направим една съпоставка по постове, но Дуен Джаксън е тяхният лидер и когато той не е на ниво, или поне статистическите му показатели са много под неговите средни за сезона и отборът на Берое по принцип губи мачовец. Така че това е един задължителен момент да наблегнем върху неговата игра. А тя е точно така, много пърга в подкошието, в борбите. Айде да кажем, борбите в нападение, няма как да му ги ограничим. Той горе-долу ще се ги вземе това, което, но поне в нападение той не трябва да взима борби. Другото, силната му страна е, че има добра и стрелба за 3 точки. Той играе по принцип на позиция 4, въпреки че за мен си, той си е типично леко крило, в университета си такъв е играл, но в отбора на Берое играе като четворка, но има добра стрелба от разстояние и тези повторни, втори шанс, който прави. Да. Много атрактивен играч е, чадърещи удари, забивка, което може да потисне самочувствието на противниковите играчи. Това е важното. И друг един момент, който съм си отбелязал, също е много важен в тези матчове, които играеме срещу Берое. Те по принцип имат нисък процент стрелба за 3 точки. Около 31%, но използват често стрелбата за 3 точки. 26 опита. Ако те имат висок процент, над 40 примерно, ще е много лошо. И между другото, пред тебе е статистиката от матча, който изиграхме в Стара Загора. Да. 44 или колко е там? 42% 42-3% имат от зоната за 3 точки и печелят. И това е също един момент. Да не взимат много борби в нападение, което да не им позволя да правят повече атаки от нас. И тройката... Сега то някой път е въпрос и на шанс, нали? Но си пожелаваме те да не ни отбележат. Тоест, нека да вкарват, тоест да селят много от тройката, но тяхният процент да не се запази около 30, бих казал. Около 30. Ицо, един много важен въпрос. Ще играе ли Тони Бърнъс в Стара Загора? Няма да играе в този матч, за съжаление. Има проблем, знаете, в така едно сухожилие, което свържа под бедреница с капачката. Надявам се, че можем да го използваме в следващия матч още с Лески, който ще играем, но и в този матч няма да може да играе. За съжаление и младият ни играч под кошето Андрей Иванов получи една аркада, която не знам, не е чак толкова дълбока и така проблемна, но все пак от лекарите ще се реши дали той ще вземе участие в този матч, който направи наистина скамейката ни доста къса и най-вече в играта в подкошието. Той не бърна, въпреки че го използваме на позиция 3, в турнира за купата игра много успешно и като четворка, а той е най-добрият ни борец. Андрей евентуално, ако е в отбора, може да се включи в такива матчове и се оказа, че наистина ще разчитаме на Динко Маршавелски, Стоян Петков и на Тони Чолаков в една битка, както ви казах, срещу трима много мощни центрове и плюс един Дуен Джаксън под кошето. Добре, връщаме се към нещо много любопитно, което ти винаги правиш, съпоставка по постовете. Да. Кой от двата отбора по постове Ицо има повече предимство? Да почнем с гардовете. Така въздъхнах, защото наистина и в играчите, които разполага отборът на Берое, поне по статистически показатели превъзхождат нашият отбор. Това е интересно. Което означава, че при едно надиграване, индивидуално надиграване, може би няма да имаме успех. Ако играем обаче като отбор, нашите играчи, повечето от тях са по-класни, според мен, от тези на Берое. Ако погледнем плеймейкърите, Тайлър има ефективност от 21, срещу 12 на тяхният плеймейкър Блейк. Искам, може би сме го казвали това, но все пак да уточним ефективността. Съвсем не означава, че един играч, ако има по-висока ефективност, е по-добър от другия. Просто влиянието му, това показва, че влиянието, което има един играч, в случая, както говорим за Тайлър, върху играта на нашия отбор е по-голямо, отколкото тяхният плеймейкър Блейк има върху, влиянието му е върху отборът на Берое. Но ние трябва да го използваме и Тайлър трябва и в този матч да прояви своите така не само реализаторски способности, но и лидерски качества. Много важен играч. Той се намира от тук в дотатък. Наистина невероятна форма в момента. Надявам се да е запазен. Наистина и в турнира за купата и срещу Лукойл се намира. Дано запази тая тенденция. Ще ни бъде много необходим в този матч и да надиграе Блек. Треньорът на Берое Любо Минчев
в предните два матча той използва и друга тактика. Не слагаше срещу Лейзър да играе Блейк, т.е. Блейк да пази Лейзъра, използваше другия си плеймейкър Венцислав Петков. Да. Не знам дали в този матч няма нещо подобно да наложи или пък да го пази Тихомир Желев, да речеме, но очаквам и това да се случи. Венцислав Петков направи невероятен матч. Там вкаране 6 тройки, когато загубихме. Венцислав Петков играе много силно винаги срещу нашия отбор и се надявам, че ще се обърне внимание на този играч. Да. Много често той влиза от пейката, но още с първите си 3-4 така атаки на коша, той така го използват и не трябва да заспиваме и да подценяваме. Няма нещо да го подценяваме, но просто трябва да се обърне много добро внимание. Между другото, Любо Минчев има разполага с 4 играчи гарда, които са много квалитетни за българското първенство. За плеймейкера Блек казахме, негов дубльор е Венцислав Петков. На атакуващия гард може би ще започне с Тихомир Желев, но от пейката влиза пък Павлин Иванов. И виждате колко качествени играчи разполагаме. Ако приемем, че Тихомир Желев ще почне като атакуваш гард, неговото влияние върху играта на Беро е по-голямо, отколкото на Станислав Говидаров в нашия отбор. Но Станислав, знаете, че е биткаджия, имаше проблеми за купата, тъй като преди това той две седмици така лекува, контузия, излезе малко от форма, но срещу Лукойл беше на необходимата висота и надяваме се, че ще запази тази така тенденция за възходящото развитие. Също и при Мартин Дурчев. Много важни играчи за нашия отбор са и Мартин, и Станислав Говедаров. И без тяхната силна изява, тяхният точков принос, въобще влиянието, което имат, познатото влияние върху играта на нашия отбор, няма как да мине и се надявам в този матч те ще разкрият пълния си потенциал, защото и Говидаров, и Дурчев смятам, че са по-класни играчи, а и много по-опитни, примерно от един Тенчо Тенчев, който ще влезе като... ще започне, предполагам, като леко крило. Който също има убийствена стрелба от зоната за третата точка. И той, ако му тръгне, както се казва, може да разплаче противниковите играчи. Много силни външни играчи, като Блек, Желев, Тенчев, Венцислав Петков, Павлин Иванов. Това са играчи, които може би не са така на най-звезди, айде да кажем, в българското първенство, с много потенциал. Повечето от тях са и млади, които могат във всеки един матч да избухнат, а и бъдещето е, както казва, е пред тях. И Лейзър, Говедаров и Дурчев, имам предвид от външните играчи, нашите трябва да играят на върха на своите възможности, защото играчите, които ще влезат евентуално от пейката, гардови и така, или периферни играчи на Бероя са, нека се окажем, по-добри от нашите, които евентуално ще влезат. А в подкошието споменах... Там са и моите притеснения обаче вече. Да, там ще бъдат основните притеснения, защото трима централни нападатели... Срещу Динко Маршавелски. Срещу Динко Маршавелски. В повечето, може би, период от матча и Стоян Петков ще играе като център. Опасявам се от натрупване на лични нарушения, защото няма да изключа такъв опитен специалист, да не съсредоточи играта, може би още в първите така, минути на матча срещу нашите центрове, да могат те да увиснат с нарушение, да се наложат, да седнат, нали, пак да влизат, което да разконцентрира нашата игра. Това лично за мен е най-голямото притеснение, защото Динко Маршавелски така има слабост, която лесно прави лични нарушения и ако излезем срещу тежките центрове на Беро и един Джаксън, който казахме добър борец под кошовица с нисък състав, Стоян Петков или и Тони Чолаков, нищо добро в нападение ни вещае, но тогава пък вече идват други тактически варианти, по-активни защити и така нататък. Да се надяваме, че ръководството и стар сеньора са си направили нужните изводи, два пъти губим от тях, дано на третия път вече да се счупи стомната, както се казва. Предстои от това, което чувам, от това, което казваш, наистина много равностоен двубой. Може да кажем истинско дерби, да, от Националната баскетболна лига. Призоваваме повече хора да пътуват до Стара Загора, да подкрепят, ако имат възможност. Имат нужда момчетата от това. Ицо, има ли нещо друго около статистиката или да, да пожелаем успех на... Искам това да кажа, че отборът на Беро е играе много по-силно като домакин, отколкото като гост и най-вече в защита. Те допускат в своя кош в Стара Загора
77 точки, а като гости те допускат 92. При нас нещата са по-равностойни, както играеме като домакини, така и като гост. Но този точно момент, то не, че залата чак толкова е пълна, смисъл публиката да влияе, но явно в собствената си зала по друг начин играят. По принцип стила на игра на Любо Минчев е по-активен в защита и в домакинския матч те успяват да го направят. И дано, нали, в този матч силната игра по принцип, която налага Берое като домакини в защита, не се окаже така влияние. И моите сметки са, че около 80 точки двата отбора ще се отбележат и може би този, който успее да ограничи противника под 80 точки, ще спечели матч. Но има много ако, защото все пак статистиката ми е направена на базата на целия сезон, докато Берое последните така кръгови се подсилиха и с Павлин Иванов, взеха един сръбски център, влезе им контузденият Тихомир Желев, така че те имат потенциал, който не се надявам в този матч да не могат да реализират. Добре, аз ще обобщя три неща. Трябва да ограничим стрелбата им от зоната за трите точки. Ако можем да се справим на второ място с Дилуен Джаксън и трябва да вкарат по-малко от 80 точки, за да имаме шанс да победим Берое в Стара Загора. Еми, общо взето направи добър разбор на нещата. Както виждаш, не са само едно или две условията, които да се случат. Един матч, който ще срещнем наистина добър отбор. Ицо, благодаря ти за това гостуване. Моля. Уважаеми зрители, предстои наистина един много интересен матч. Още веднъж ви призовавам, нека да отидем и да напълним залата в Стара Загора, да подкрепим момчетата, те имат нужда от това. Това беше всичко от нас за тази вечер. Да, извинявай, ако мога само да добавя нещо свързано не с предстоящия матч, започна гласуването за матча на Звездите. Да. Има необходимите сайт вече, където може да се гласува. Аз мога да призова, гласувайте за нашите момчета, които са номинирани. Това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с програмата на телевизия Диана.